И здравейте хора, в днескашният епизод ще играем CS2 с моя приятел. Може да кажеш... Да, на Нюк. Това е един от нашите любими мапове. Да, и за мен също. И също така... си спазвам обещанието и много благодаря на 3 нови сабскрайбъра на канала и направих 20 гледания на първото си видео. Да се абонирате, да лайкнете видеята, за да можем да правим още такива. И пишете в коментарите другия път, в миналия епизод, ако не знаете какви игри имам, може да се върнете, да погледнете и да напишете по едно коментарче, коя игра искате за следващото видео и ще я получите. Аз съм 37. Супер. Направо му разпорих лицето, виж, кръв навсякъде. И аз. Дай от Window. А, те са от друга страна, майче. Окей, аз ще мина от по... О, да, тук са. О, оу. Не са горе, те са там, където... Внимавай. Знаеш каква ще мина от друга страна? О, убих го единя. Ау. Брат, виж му снимката на тоя. Окей. Добре бе, стига бе. Да. Тука са. Брат, пак гръмнаха вратата. И аз идвам. Стига бе! Не, брат. Да. Сега този човек от Windows тук ще се опитам да го убия. При тебе ли са някъде?
Стига, бе! Еми, те са добри се, няма какво да се спорим тук. Да, ама говоря, че сега тея тук. Аз отивам да плантвам направо, защото то се е видяло, че ще... Те смогнаха. Еми, то нямаме избор. Тук са. Да. Тук на Windows. Стигаме, брат! Еми... Пак тук са. Братаре, сега се смолква. Те сега... Не, чакай, стой тук. Те сега знаят, че ще отидем там. Стой тук. Ето смолка си тръгва и са... О, не. Къде? Yes. Плантвай. Нищо. Да. Оле, малето как ми скочи с ножа. Там е. Не. Браво! Добре, връщаме се. О, 8-6 килове, кога ги направих? Да, и аз. Виж, тяхния молотов се казва Инцербали нещо си гранейт. Аз гледам за Windows. На Windows, да. На Windows единия, другия е там долу. И умрях. Внимавай. Добре. Сега като събера малко пари ще взема АВП или пък такова. Да. Или SSG. Брат, как ме уаншотвал с... О, не! Как ме уаншотва с това, калашник? Вземам си SSG. Не мога да ги...
Да бе, брат. Да бе, как се мърда? Добре. Я? Чекай де. О, да. Взимай. Я дай този път аз да гледам от тук. Окей, ръжкай. На Windows ли са? Олей! Аз другия го убих, да. Браво! Връщаме се. Имаме още 4 минути за игра. На Windows чувам. Брат! Еми имах SSG, ама с SSG-то няма какво да направя близко. Вземем си едно АВП. Там смо... То това е матчпойнт, ти... Добре, мене ме убиха, супер! Естествено. Къд няма да се появиш, ще платнат. Да, отляво. И това ще е за днес, хора. Благодаря ви, може да лайкнете видеото, да сабскрайбнете и до следващия път.